Здравейте хора, аз съм Вифондъра и днес това е едно кратко информиращо видео за това защо нямаше клипове последните месеци. А именно нямаше клипове последните месеци, защото нямах достатъчно време да записвам, бях много зает. И за което се извинявам, но още утре ще опитам да кача един или два клипа и занапред ще се постарая да качвам повече, нали, повече на ден. И какво друго да ви кажа, както казах, това е едно кратко информиращо видео и това е от мене. Да, за малко да забравя. Ако искате да гледате предишните видеа, ако още не сте го направили, може да влезете в YouTube канала ми и оттам може да ги гледате. Това беше всичко от мене. Както казах, това е едно кратко информиращо видео. Така че, чао и до нови срещи!